What's your name? Pencho! Fuck you, Pencho! What's your name? Wolski! Fuck you! Hello warriors and welcome to the video. In today's game our main objective was to find and secure the enemy warehouse, extract resources and locate the rest of the resources located around the map. My strategy was to build a large force and simply advance on the enemy position, overrunning them. We slowly advanced towards the enemy positions from their flank. Да ги изчакаме вътре. Те ще дадат тук да натискат. What's your name? Pencho! Fuck you, Pencho! What's your name? Wolski! Fuck you! We managed to secure the warehouse, so we decided to move up and look for more resources scattered around the map. Смяна, пред мене. Пред нас е в дясно на пътя. Виждам ги. Всъщност не видях този, който се прибира, само извинявай. Ударен! Пазих доколкото мога. I believe in you, G. Абе, тук някой да не е търпи. В Хръсталяк? Дай ще погледаме. Знаеш, и бам майно. Ай, там майката ми се е. Е, това е кутия. Ето я. Пица. Бокс. Абе, шетява майката, шетява и репликата измислена. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. Tactical nuke incoming! Излезе ли? Ама извадих ли го? Удари го, един го удари. Най-накрая, брат. Като нямаш реплика... Бабка, дай да игра с пиштола, аз нямам реплика. Thank you, sir. Ударен! This is it for today's video, guys. Hope you enjoyed it. At the end of the game we managed to win by finding that last box. Hope you liked it.
Please leave a comment and subscribe to the channel to support me, and see you in the next one.